И здравейте YouTube, аз съм DevPlay и от днес започвам да снимам в едно worldче. Ей така. Не знам защо, почвам някакви епизодчета тук. И да, така. Този епизод ще посъберем, това ще е първи епизод и почвам да събирам малко дърво. За да почвам някаква къщурка. Къщичката за начало ще е тъпичка, но понатам мисля да я развивам. Така. Просто ще трябва да правя ножица. Сори ако има малко лаг, обаче нещо ми лагва този world, ще го правя до няколко дни. Ще видим. Дано се оправи. Защото вижте, 9 FPS не е нормално, но хич. В сървъри снимам с по 15, по 20 и нещо. Тук с 15, а тук с 9. Това нещо не ми се връзва. Така. Скоро подавах кандидатура за Villagecraft. Ще видим какво ще стане. Дали Google ще ми приема или ще си оставам само World да цъка. Така. Мисля да направя поредица. Направя един стак и се махам. What the fuck? Така, това ще ми стигне горе, имам още малко. Само това да го довърши с един стак. Така. Да съберем. Апа. Worldчето е много готино. Със сигурност накрая ще кача World в Mediafair за download и към, ако правя към 30-40 епизод, тогава ще качвам. What the fuck? Така. Няма но някакъв шибан лак имам. Така обработвам половината. Вземам и това. И това. Те ще ми стигнат. И сега тук бутам малко тези неща. Значи, нищо. Тук няма ми стигне. Сега ще правя ето от самето тук. Да. Бега. Да, сори, ако има странични звуци. Тук до нас едни... Да няма цитирани имена. Така. What the fuck, какво правя? Да, така. Горе-долу така ще е. Да им 3 от там. Им 3 от сам, тук и те ще трябва да е. Или чакайте бе. Е, толкова голяма ще е тази. Това за какво го сложих и аз не знам. Така.
такова нещо. Още се чудя дали да стана от YouTube или от VBOX, но ще видим. Вие ще пишете в описанието къде ги качвам. И в YouTube, и в VBOX мога. Така че... няма да се притеснявате. Само ми пишете в описанието на клипчета и почвам. Това тук тази къщичка ще е на 2-3%. Така сега. Тука. Ето така ще е добре. Правим така. Не. What the fuck, бе, имам брадва. Така. Cobblestone. What the fuck? Не съм се развил много. Това ще е едното прозорце. Прозорче! Какво правя аз? Це 4 бомбата. Така ще отправим. Сега да направим малко отстрани. Вътъв, тук как да го измислим? Нещо. Да. Абе, в друг епизод ще довършвам. Надявам се клиповете ви да ми харесват. Клиповете ми да ви харесват и да давате и да искате още. И довиждане, YouTube.